За втора поредна година ние, редакторите от програма Христо Ботев, призоваваме вас, слушателите, да гласувате и да отличите тези творци, които изнасят България на картата на света. Онова, което прави България значима в света, е постижението на всеки българин. Всеки един от нас, със своите думи, със своите постъпки, изгражда българския дух. Аз съм музикант и благодарение на музиката приобщаваме целия свят да знае за нас, за това какво правим тук. Нека подкрепим хората на изкуството, които проправят пътя на България към това духът ти да расте. Изкуството е мисия да направи живота на другия поносим. Ще си послужа с един цитат на Пикасо, че изкуството изчиства пъха от ежедневието и не създава чисти пространства. Гласувайте, за да изтъкнем онези, които според нас могат да бъдат посланници на българската култура. Гласувайте и отличете тези хора.